Така, тук е някаква баничка с прас съм тъгнал да правя. Зимата леко по леко си отива. Виж как го сложа. И трябва да ползотвориме праза, зелето. Праза е хубаво, че сиренце. И утре ще видя на пазара дали нещо не продава някой доматен сок, защото имам още някакво такива раз. Така. Аз не бързам за никъде. Така на къщата правя неща. Не, че не съм правил иначе, но като живеех сам, човек много няма желание да прави нищо. Сега, като знам, че жената ще хапне, си изкефи. Абе, въобще за друг човек, като има, се готви и по-вкусно. Аз преди като работех, там кетеринг идваше, още взето всеки гледа много хората да не изчезват. Си стоят в работата. И често си взимах и за вечеря. Направо. Храна. И това салата да се занимавам, да режа. Абсурд. Тогава и тренирах на няколко места. Тогава хем трябва да се храниш, хем повече пиех протеини, аминокиселини и всеки, който се занимава по-активно, няма начин. Така, хоп. Общо взето нарязвам праза и ще трябва да отворя някаква рецепта. Да видя, защото аз съм правил само и такива триъгълни банички с сирене и яйца. И яйца трябва да видя колко имам. Аз ще имам 3-4. Тук от съседи си взимам, въобще съвсем леко по леко живота се променя. Яйцата са от такива домашни кокошки, си расли в двор. Имат си кокошарник, имат си двор да се кълват. Там естествено купувате се някакви неща. Хляб, какво се взима още? Какво трябва, но съвсем други. Жълтък е жълт. Друго време им трябва дори за да се приготвят. Малко повече трябва да се върят, за да станат стегнати. Багат, полук стана това. Но така, оползотворяваме зимните продукти. Да ги вкараме в употреба. Ще да се усеща, че да отворя прозорец. Още не съм си направил истинска кухня. Тук реда премествам. Пробвам. Тъй като няма нещо направено инсталация, кажеш сега тук е кухнята, да видим какво ще направим. Всичко ще си правя тъй на ново. Канализация и то не е имало. Не сега връзвах даже сутринта отвънка. Удължавах там едни връзки. Така, добре, отивам да чета рецепта.